Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Съседа. Най-накрая тази поредица се завърна. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на нея, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. А сега, приятно гледане! Готови ли сте? Да. Айде. Ма дайте реди. Ай. С който се сме две китайски момиченца. С прашки сме. Това беше ненужна информация. Чакай малко, той има два вида прашки. Коя съм казал за кой вид прашка го. Добре. Заедно ли ще седим или как? Ох бе! Брат! Кой ще шиба? Абе не се шибайте бе деца. Виждате ли имената на другите? Нямате всички, не. Добре. Стига ме удръхте бе! Двете китайски момичета. Кой си ти? Ох, гадове мръсни. Някой пак не даде, аз ако ме удрете, ако ме удрете по цялото време, аз няма да игра. Монстър се отказа, бързо. Айде, чао, левкам. Не! Мале ще те убия! Шортлинг? Аз видях кой е. Я махи се от. Ела тука. Шортлинг, изчезвай. Добре. Защо чух някаква жена да пишки? Абе, да не би който студа удара. Не! Умри! Къде си? Стигай, ама са ли до мрежа? Няли до мрежа. Заради това ли Васил Турен бяга толкова права? Умрях! Не мога да повярвам. Преби ме едно гадно дете. Вече всички разбраха кой е. Аз намирих карта. Васи! Брат, защо съм вързан на стол? Не! А защо си такъв лъжец ти? Що не лъжиш, че не си съседа? Кой казал, че не съм? Не! Чух нещо да скърчо ти. Няма нищо по-страшно от това да скърца нещо. Нали? И аз така си мисля. А най-страшното е, че Васил е този, който скърца. Как се смей. Добре, взех кутия, хвърлих и тя просто се казва. Кой си ти? Помощ! Помощ! Къде? Къде си, бе? Видях само светлина и казах край. Това е. О, аз видях къде умрам. Аз видях 200 км в час към. Брат! Стигаме, пребиваме животно мръсно! Ого, ива тука! Ааа, брат! Моля ти се! Не дей! Стигаме, ритаме! Брат, ще те смачкам! Идваме и сега. Виж кой, брат! Давай да го кемпим. Чух го да се преобразява. Абе, върси. Кой е тук? Фак, ударим. Не. Къде си? Там отпреде. Шибано, детенце! Умри! Не, изпуснахте! Шибай го! Ма ти не, помощ! Брат, помогни, не умирам! Не, умри, гад, малка! Пропусна! Ела бе! Не, ритът ме! Ти квари мръсни! Помощ, пребиваме! Кой си хвата, бе? Не! Хиляда пъти умрях! Не! Стига ме, ритър, не бе! Официално ще ви пребия с това шише! Човек, казвам ти, ще ви пребия! Дай бързо, докато той тук си. Във след ти осъзнаваш ли, че си пенсионер, който преследва малки дечица? Да, осъзнавам! Добре, ако не с това с банана, ще ви стреме и бум! Ма те хорат заедно! Ти монстър се беше отцепил и затова умря. Да, защото ги изгубих, мисля, че куцака е съсед. Не, помощ! Айде, ще видиш ти помощ! Няма да те намери, няма! Помогни ми! Край, свършен си! Шортлингче! Искаш ли тихва, шортлинг? Не. Така, добре, намерихме последната машина. Край, свършено е с тебе. Нека вдигнем последното ниво. Уху! Супер съсед. Ох, пребих се. Така, време е. Добре, айде да не са тук, но...
О, не! Ела тука, приятелю! Ела! Толкова време те гоня! Айде, задърне на улица! Ела тука малко дете, уди по главата! Не се лиди! Удри! Айде, спечелихме! Седът, победи! Ух, втора игра! Какво ще се случи сега? Да бля! Ще ходим по двойки или как, или всички заедно? Дайте по двойки. Дайте по двойки. Куцак, аз избирам кой. Куцак идвай. Кой избираме? Аз съм, знаеш, кога съм сдълбуча. Чакай, Някой ме удари веднага. Започвате да си бидете от началото. Е, всички не отворим, нали? Абе, брат! Пребиха ме! Вдигнете ме! Бе, не ме бри, бе! Вдигни ме, бе! Ще умра, после не мога остана! Вдигни ме! Вдигнете ме бързо! Айде, ставай. А, удариха ме. Къде Куцака? Коце? Коцето избега. Нека да не разбрахме кое е съседа. Аз ще ви захвачкам вас! Гадове мръсни! Как можахте, бе? В смисъл? По случайност ме пребихте! Вързи, мръсни и съхнали! Гони го, Васил. Е, какво ще ме биете ли? Ми да, ще те пребием. Дали? Шакинг! Удри! Не! Не го биеш! Ела така ме гадна дете, ела! Идвам, къде си? Горе! Не! Помощ, помощ! Брат, му гадни деца! Той е падна отвън, ще умре! Може да не пропускаш! А ще спасите вашия приятел или какво? Ще спасите ли приятеля си? Шортинг, шо избега, бе? Убихте ме! Спокойно. Коце, съм убили се. Брат, спаднах от високо. Коце. Браво, вече сте двама. Улеснихте ме. Да беше ни казал, че си паднал от високо. Какво ви казал? Аз го повтарям. Шортинг, върни се! Шортинг! Идвам. Имам 3 карти! 4 карти! Къде е монстъра, бе? А монстъра умря! Умря ли монстъра? Умря, бе, щом не казва нищо. Чорти! Не, къде си, момче? А, монстър е жив, бе! Хвана ли го? Шипахте? Да. Монстър, че да го видиш. Айде! Едно в едно с монстъра. Да, само ли, аз съм 5 годишно. Е, колкото и аз съм вече 5 годишно, споко. 100% си се заврял в някой гардероб, нали? Бях до сега през цялото време и чака Шортлинка да мине край мен. Не мога. Стоиш в една стая, нали? Не. Сега в момента преди, в смисъл, не стоях през сега в момента преди, какво беше това? Български, моля. Студено. Много студено. Много студено. Ледено. Става по-топло. И пак става студено. По-хладно става вече. Тюфлеци мръсни! Хладно, много хладно. Е, брат, то в цялата къща е хладно! Я включете парното! Е, върни се къде беше топличко, бе. Ето, връщам се. Не, ми е пак е хладно. Ти, какво хладно? Аз замръзвам вече. Брат, вие си правите бабки с мен. Как е насам? Ми става по-топло. Кое му е смешното? Топло. Тъпо дете е такова! Ела тука, писна ми да те гоня! Чакай малко, защо си тук? Къде да съм? Я му обяснете сега какво направих. Той обиколи цялата къща кликнал. Буквално, той се скри зад една врата и ти го подмине. Обърна се и не го видя. Така, няма да стреляте по мен. Аз се тръгвам. Аз съм след... Брат, не бе! Как се върна, бе? Стига, бе, човек, разкари се!
Чакай, ключове. Ела. Карта ли намери? Карта, аз пък ключове. Аз съм с тебе. Стой. Ела насам. Чакай. Чакай, ти не проверяваш дали имаш другите. Ами аз имам карти, така че първо трябва да включам вратите. Една карта имаш. Опа, някой дете хвърли боба. Да му помогнем? Ми, не знам къде е. Само чук, че пищи. Васе, изчакай ме, стой в библиотеката още малко. Брат! Съседа! Намери карта. Ти хубаво намери карта, ама съседа е зад мен. Добре, ти къде си? Обясни ми бързо. Брат, на втори етаж. Излез навън. Излизам. Чувам ви. Айде, излизам. Готов, отвън съм. Ето го! Седи и дебне! Виждаш ли го? Ти левитираш. Не левитирам. Внимавай, не се доближавай! Каза ти да не се доближаваш, бе! Бойко се на бой! Бой! О, хвана ме. Чакай, споко. Пропуснах. Умря една секунда. Жив съм. Просто, бой! Бой. Нямам скоро, пак ме хвана. Брат! Стига са те хващали, бягай на някъде! Бягам, ама тук като ме хване веднъж, бягай след мене! Бягай след мене! Обикаляме къщата, Васе! Обикаляме къщата! Добре, тръгнем! Давай! Бой, пробивай го! Да падне! Умря! Какво стане, изчезна ли? Кой от двамата? Трябва да шивам! Аз съм за теб! Брат, чакай! Аз ударих тебе! Кой се седа? Това, не, помощ! Помощ, хвана ме! Брат, сериозно ли си толкова крив? Шиви го! Бой! Шивам го с консерва! Яс! Не! Абе, как се възстановява толкова? Хвана ме! Шипай! Монстър, отдари го, бе! Абе, падни, бе! Брат, аре! Не! Най-накрая! Убихме го! 3 часа! Ох! Бързо ела сега! Мале! Паси гадния съсед, човек! Заклещих се, стой! Бързо ела! Давай да намираме ключове, един ключ сме намерили. Намерих карта и отворих нещо, май се смели. Той аз карти намерих. Не, чакай, аз намерих карта и я замерих с... картата. Абе, за клещи не има тук нещо. Стой. Няма. Ела, къде си? Мотре, съседа! Удри! Натясно сме, трябва да го пребием. Бой, не може да ни вдига. Нещо ме удари мен. Не, хвана ме! Сенси. С това. Добре, умря. Стой. Монстър, виж. Не. Това как се слагаше? Карта, брат. Чакай, как се слагаше това? Ето така. Прях. Имам стой карта са. В мен. Бързо, ела насам. Вземи картата. На тази страна, идвай. Бързо. Бързо. Къде тръгна? Тук, само на тук. Айде, заклещен съм. Бързо. Къде? Дай да проверим тази стая, не сме я проверили хубаво. Човек, нито един ключ не сме намерили, това не е добре. Няма да си смъкнем. Еми, трябва да търсим още, ето не. Каква карта имаш? Ами, за отваряне на врата. Кой номер? Знам, че е за врата. Едно. Добре, чувам го, зад вратата е. А това си ти. А, тук виж, намерих една карта. Това се... Слез долу. Намерих две, ела, бързо. Ела, насам. Давай надолу, насам бе, брат. Ела тук, ама моят е номер едно, ела. Само на първият етаж мога да отварям. Се тая. Ама спри да издаваш! Търси! Да издавам. Не виждаш ли, че блафирам? Откъде те знам, че си толкова умен? Стой, намерих банан. Не. Няма. Човек, защо няма нито един ключ? Защото са на третия етаж, най-вероятно, повече. Не. Чакай. Монстър е насам. Къде си ето? Мале, ти си като... Не, тук няма никакво. Не ти казвам какво си. Тръгни на тук. Ох, мале, колко напечена игра. Мисля, че знам какво трябва да направим и няма да ти хареса. Няма нищо. Не, стой. Имаш ли? Ето! Първия ключ! Открите. Чакай да не би да има втори. Добре. Къде си? Скочи. Скочи в дупката. Скочи сега. Ето тук горе мога да има ключове. Няма. Ела в тази стая да проверим. Айде. Ей, тук има шкафчета. Карта още за втори етаж намерих. Добре, земя и ела. Така, насам. Ето, дай това да го отворя. Кой бе?
Е, това. Стой, не, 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 това. Чакай, ела насам, ела. Има ли нещо? Тенер. Не! Ох, изкарам я къва, бе, брат! Бързо, бързо, е, това трябва да отключи. Е, не, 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 това, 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 това. Кой отключи? Не съм отключил нищо. Е, това там пред нас, е, това отключи. Качих се върху теб, това е за три... Не, ела насам, добре, върни се за това. Мислех, че е двойка. Добре. Ама аз имам и за единицата още. Чакай, аз намерих още една двойка. Върни се отвори уна. Чакай, коя е унази? Брат, къде отиде двойката? А, монстре? Ела. Сек, ела, ела, ела след мен, ела след мен. Кво държиш в ръката си? Мисля, че знам къде има ключ. Къде си? Ето ме бе! Да, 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 давай, давай, давай. Къде мисля, отиваш? Че знам къде ще има ключ. Не тук, а тук. Провери. Стой! Нека отворя това. Ето така. Тя провери ли ги чекмеджета? Намерих карта за втори лево. Е, да, сам, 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 ела, ела, ела. Е тук, е тук. Е това отключи. Давай. А, чакай, аз държа едното. Добре. А, ние тук бяхме, окей. Чакай ела... да взема някакви оръжия. Ела да слезам на тук. Слизаме ли? Слизаме. Давай. Хайде. А... отварям ето... това, ето тази. Това. Давай, давай. Тази, тази. Стой са, ела да атакуваме. Така, штрак. Състена! Кам пиши ни, да се хванаме! Споко, споко, споко. Не, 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 споко, не, споко. Умирам. Няма, да. Няма, няма. Удри! Монстър, удри! Брат, някакви картони взех. Абе, си бе нещо, бе! Човек, удри! Ой, какво стана? Хвали си седна! Оръжие, не мога ги хвана. Къде се седна? Къде? Аре, тук! Монстър, удри! Монстър, бе! Добре. Изчезна. Бързо насам. Бързо, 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 бързо. Къде, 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 къде? Насам. Брат, толкова си тъмен, че не мога да те виждам в тъмното. Е, съжалявам, че ми е тъмна кожа. Къде си? Къде си? Бързо. Къде си бе, човек? Ела! Насам! Ето ме. Насам, бързо! Къде на... О, мага, стига подскача на около. Бързо, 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 бързо. Айде. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, той не ни чува стъпките. Чакай, ела пак насам. Чувам го зад нас как търчи. Не, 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 не видял. Така, стой, вземи си нещо, винаги имаш под ръка. Да, е, това ще взема. Да, това е лепило. А, тука ключ нямаме, нали? Не. Чакай, ела насам. Къде си? Паднах, паднах, паднах. Скочи долу. Стой. А, тук вече проверихме, няма нищо. Къде си бе, монстъре? Не натам, не натам, ела. Ела. А, ето, тук не сме проверили. Я да видим. За две, за две. Готово, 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 готово. Стой, това трябва да го взема. Ти ли го взе? Не. Не. Така. Взимай го. А, съседа, съседа! Кой от двамата? Къде? Кой от двамата е съседа? Аз съм се пилото, аз съм се пилото. Бой по тоя! Чек! Хванаме! Хванаме! Удри! Ударих го! Няма какво да. Няма какво да хвърля! Хванаме! Ударих, ударих! Ударих! Брат, няма какво да хвърля! Стой! Нямам какво да хвърлям и аз! Взимай тиквите! Ударих! Аре бе, колко кръв ти става бе. Не, хванаме, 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 хванаме. Монстре! Ударих. Ударих. Пропуснах, пропуснах. Не! Ударих, убих. Добре. Взех картата, къде си? Ей, тук намерих, какво е това? Сникаш. Добре, бързо, бързо, бързо. Ей, бе, брат, то няма място, къде да няма. Монстре, монстре, насам, насам, насам. За втори лево, къде? А, взе ли за втори лево? Да, взел си ме, ма къде отиде? Ето, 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 за тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Насам, бързо. Идвам, давай. На тебе каква ти е супер силата? А, прашка ма е, скъбих вече за... О, брат, защо си мъж той е умрял герой? Чум го, трансформира се около нас. Да, знам, бързо насам, насам. А, ето на тука, нагоре, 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 нагоре. Ба, аз съм с втори лево карта, брат. Сигурен ли си, че тука беше второ? Да, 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 е тука, виж. А, да. Нас. Само тук не сме били. Аз то мислих, че е трето. И аз така си мислех. Какво има насам? Няма нищо. Насе, виж. Какво? Се. И там ни трябва, трябва ни втори и трети лео карта. Добре, ела, ела насам. Чакай. Чувам го, чувам го. Това е за първо. Не можем, трябва да ми... Слез се, ела, е тук, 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 на тази страна. Е тук, били ли сме? Чувам го, тук е, удари ме, зад мене. Хвана ме. Споко. Изпуснах го. Сникър, судри. Ой. Изпуснах го. Давай, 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 давай. Нямам хора хвана. Брат, хвани нещо.
Умря! Арбат! Насам, насам монстър е. Да, трябва да вземем повече от повече тикви, защото нямаме какво да мятаме. Да, взимай винаги по две неща. Аз винаги съм с по две, въпросът е, че ти ги мязваш от ръцете ми. Как ти ги взимам? Не ти ги взимам от ръцете. Тръгвам да взема нещо и изведнъж, опа, върси го хвана. Ай, насам. Чакай. Тия стаички били ли сме? Не. Тук не сме. Чувам го пак, някъде около нас. Да, ела насам. Чувам го, ето го. Идва, идва. Ляво Васей. Чакай, къде отляво бе? Ела насам. Ето, отляво. Трябва ни карти. Тук има ли нещо? Не. Ти проверявай, аз ще гледам за съседа. Добре, ела насам. Ей, насам, на тук не сме били. Стой. Така. Да. Няма нищо. А! Тук проверихме май. С тия ключове, не можеш ли да отваряме това? Зад нас е! Хванаме! Брат, падах под картата! Човек! What? What? Хора, сериозно ли? Толкова време бягахме и се справихме чудесно. И аз пропаднах под картата. Не, какъв край сам? Падаш под картата в тази игра. Не знам, брат, паднах под картата, лад. Окей. Найс. До тук бяхме. Съседа ми крашна. Добре, добре. Мале, нямам думи. Справихме се толкова добре. И накрая играта реши да ме прецака. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!